Добре дошли, скъпи гости! Добре дошли, приятели! Да забравим за малко книгите и тетрадите. Да потърсим чудесата на коледните празници. Да научим нещо ново, да разкажем нещо старо. Дано да ви е приятно, защото На Коледа идват мечтите, на Коледа светят елхите. те са красиви и цветни и край тях се пеят коледни песни. Коледа – празник очакван от всички. Коледа – грейнали детски очички. Коледа – звън от приказна жена. Коледа – нощ на добри чудеса. Ти по коя си? Не ме ли познахте? Приятно ми е да се запознаем. Снежанка. И съм главният помощник на дядо Коледа. И трябва непременно да се видя с децата. Ще им кажа нещо. Нещо важно. Дойдох по-рано, за да видя как децата се приготвят да посрещнат най-хубавите празници. И също могат ли да правят добрини. Защото в тази нощ се ражда светлината на земята и любовта на хората в сърцата. И звездите греят по-силно от всякога. Но къде са децата? Сега ще ти покажем да вървим, защото децата нямат търпение да започнат чудните коледни празници. И най-вече добрият дядо Коледа. Лукави снежинки с нощи заваляват, ниви и градинки вече умират. Ниви и градинки вече умират. Какъв хубав снежен човек сме направили! Всичко си има! И нос, и очи, даже шал сме му сложили! Ами да, така е правилно. В това студено време трябва да си обличаме с топли дрехи. Свата зима пак разграда белия кожух. Ние се стели по земята, леки като пух. На къщички изпочета, през светлите прозорчета. Летим, летим и се въртим, децата весели. Ставайте, дечица малки, ставайте от сън. Чакат ви игри, парзаки, тичайте навън. На къщички и дворчета, О, аз не съм Снежинка, Снежанка се наричам и децата най-обичам. Обикновено идвам с дядо Коледа. Дойдох по-рано, за да видя можете ли да правите добрини. А какво е според вас добрина? Да бъдем добри учители, да бъдем учени за приказите си и да бъдем налагани и много. О, достатъчно! Точно така! Много добре казахте! Е тогава, всеки път, когато сте добрички, ще ви хвърля звездопад. Хей от тези грейнали звездички горе на небето. Така ще съобщавам на дядо Коледа да побърза, че много добри дечица го чакат. А сега търся си приятели. Ето ни, Снежанки, ние ще ти бъдем приятели. Хайде да играем, па макар да знаем, че след днешната пързалка ще
ядем по тубалка. Точно, днес няма да се приберем, за да помогнем от дома, а пък елхата не сме да украсили. Коледните празници ще празнуваме. Снежанке, ела с нас. Бъди ни наша гостенка. Благодаря, но трябва да кажа. Сега направихте първата си добрина. Не ме оставихте сама. Нека да започне звездопада от коледни добрини. Мамо, прибрахме се. Ами чакам и много хай. Молим си, гостенка, това е нашата нова приятелка Снежанка. Добре дошла, Снежанке. Много добре сте постъпили, деца. На тези празници никой не трябва да се остава сам. А сега да се захващаме за работа. Хайде вие, накичете елхата. Вие пребройте ястията на трапезата. А ти, Марк, помогни на дядо си за бъдника. Мамо, 9 са! Не, 7 са. Не според могат да са 7, като колкото един ден в седмицата. Могат да са 12, колкото месеца в годината и могат да са 9, колкото месеца майката носи децата си. А къде е лището? Лако никакво после аз ти знаеш ли какво е, за да се ти утре ще дава да плача. Мамо, виж каква хубава елха сме украсили. Наистина елхата стана много красива. Снежанке, харесва ли ти нашата елха? Дай да видим. Чудесна е! Закичили сте играчки с най-различни цветове. Червените играчки носят послания за любов и обич в семейството. Златистите обещават годината да бъде бляскава и богата. А фигурките са животни се поставят на елхата, за да се раждат много дечица. Отгоре се поставя една звездичка за пожелание на още много хора. Аз знам, че венеца ще го поставим да пази на това. Колко е хубаво при вас! Заслужавате звездопад от коледни добрини! Хайде на трапезата, хлябът е готов! Снежанке, заповядай, ти си наш скъп гост. Аз тук ще запаля една звездичка за пожелание пред малки Исус. А молитвата Господ на кой ще каже ли? Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Амин. Това не е просто рap. Това е цяла картина. Тук е показан, че е трудов живот на хората. Да ни е пълна кашата, да не идват беди и неволя. Хайде да видим какви късмети има в питката, но първо да дадем парче за Богородица. На мен ли се падна мързала? Какъв късмет! На мен се пада градината. Няма да мързалува тази година. На мен се падна къщата. Ще я подредя и ще я почистя. У мен парата се пече и тази година. Това е нощта на семейството, когато всички хора отдават почит на своите родители и близки. Колко добри пожелания! Заслужихте още един звездопад
от коледни добрини. А сега да прочетем трапезата. И стойте, не подскачите, че квачки няма да слупат пиленца. Тази нощ е най-дългата от святата. Празник е, весел, щастлив събове. Празнувайте хора. Днес Спасител се роди, Бог прекрати на земята, за да бъде по-добри хората да станат братя. На Богородица се свежда, както моите майка Бели с облачната. Чувам ангелския глас, днес е свято тържество. Бог Христос дойде сред нас, днес е Рождество. Полунощ камбани бият, да посрещи Рождество Христово. Коледарите идват бързо да ги посрещнем. Стани ми, нине, Господине, че ти идват добри гости. Стани ми, нине, Господине, добри гости, коледари. Като слънцето голямо, вид карвай на рамо. Добър вечер, домакини! Ние ви носим блага вест, светъл празник е настанал, Бог родил се днес. Честита Коледа! Честита! Славете и благославите дружина! Сребро злато се ляло, да през порти приляло, да се ляло вред по ниви, по лозя и по градини. Кажете дружина да бъде! Да бъде! Колкото билки по земята, толкова здравна тая къща. Кажете дружина да бъде! Да бъде! Пълна къща с деца. Кажете дружина да бъде! Да бъде! Пълна кошара с стока. Кажете кошара като поле широка. Кажете дружина да бъде! Да бъде! Колкото потоци планината, толкова с агента в средата. Колкото капки в морето, толкова с жито изплето. Кажете дружина да бъде! Да бъде! А няма ли да ни попеете? Коладе, ладе, коладе, ладе, ой коледо, родило се Боже чедо, родило се Боже чедо. Коладе, ладе, крава изкача от полица, ври в котлето, кървавица, ври в котлето, кървавица. Коладе, кажи бабо, като лани, на нас весело да стане, на нас весело да стане. Коладе, ладе. Хайде, дружина, че път ни чака. Stani mi, нине,
се обикаят къщи и се пеят за здраве и берекет. Заедно ще посрещнем добрия дядо Коледа, който дава подаръци, но само на тези деца, които вършат добри дела. Сигурна днес тук при вас имаше много звездопади от коледни добрини. Сигурна съм, че вече идва. Сняг и облаци се вдигат, дядо Коледа пристига. Златна хубава шейна чака от ледените плена. Какви ли чудни дари носи той в тая нощ. Не лови се, дядо стане, идвай всичка мощ. Как успя в час речен да пристигне умрен, чак тук в Сънивел дядо Коледа при мен. Трябва да режат и работи, да подрежат като щат. Куп играчки за деца, кукли колелца. Дядо Коледа не спал и чудесата събрал. Работа на всички дал, както той желал. Не закъснява, идва с пълния чувал. Всички деца познава, а е стар, мил и побеля. Дядо Коледа разбира, че понякога грешим, но на всеки да намира в миг подаръка любим. Все така върви усмихнат, без почивка, без да спре, не чака да отишнат дългите векове.
Чака ли ме някой тук? Да. Идва много отдалече. Чак през България. И звездовада ме привлече. Идах при вас. Заповядай, дядо Коледа, ела седни и си почини, уморен си от дългия път. Който мене сака, който мене сака, ти лудо джоре, ти лудо джоре. Браво, много хубаво пейте, много хубаво пейте. Абе, като идвах на насам, много ми тежат тези подаръци, много са тежки. И заболя гърба. Имаме в България една много хубава традиция да се сурвакаме за здраве. Кой ще му сурвака сега? Сърва, весела година, да сме живи, да сме здрави до годината мина. Благодаря. Сурва година, здрава гърбина, златен клас по нивята, сладък плод по децата, ветлен мир на земята. Благодаря, деца, благодаря да сте живи и здрави. Честити коледни празници на всички да кажа. Каквото правите, бъдете добри и винаги ще настане нещо добро за вас.